Агресията не е решение. Не всички хора, които срещнем навън, са готини. Някои ни дразнят много, други действат агресивно. Но да се отнасяш зле с непознати и да демонстрираш физическа сила не е кул. Ама никак. Ако попаднеш в такава ситуация като свидетел, не раздавай правосъдие сам, дори и да си добре сложен. На агресията не се отговаря с агресия. В случай като този, просто извикай полиция. Ако ти си агресивният отворко, добре е да знаеш, че при никакви обстоятелства агресията не е решение. А дори и да се измъкнеш, не може да си сигурен, че някоя камера не те е записала. Никой не харесва подобни мъжкари. А освен лошото мнение, можеш да отнесеш и присъда. Нали запомни? Няма значение кой си. Няма значение имаш ли големи мускули или дебели връзки. Няма значение дали някой те провокира и какво заслужава. При никакви обстоятелства агресията не е решение. Кампанията "Агресията не е решение" се финансира от Министерството на младежта и спорта и е част от Националната програма за изпълнение на младежки дейности по член 10А от Закона за хазарта 2017 година.